Листните въшки превземат розите и зелето ви? Не бързайте към магазина за химикали. Има изпитан и напълно безопасен метод, който са използвали още нашите баби. Ще ви трябват само два компонента – домашен сапун и дървесна пепел. На 10 литра топла вода вземете 100 грама настърган сапун и една чаша пресята пепел, разбъркайте всичко старателно, докато сапунът се разтвори напълно. Оставете разтвора да престои няколко часа, след което го прецедете през марля, за да не запушите пръскачката. Пръскайте обилно засегнатите растения, като обръщате специално внимание на долната страна на листата, където листните въшки обичат да се крият. Основното правило е редовността. Повтаряйте третирането на всеки 7 до 10 дни до пълното изчезване на вредителите. Тази проста рецепта не само ще унищожи листните въшки, но ще послужи и като отлична листна подхранка. Опитайте този метод и вашата градина ще бъде здрава и красива.